Днес аз ще ви покажа моите неща от гумени ластичета. Нека да започнем с ето този комплект. Да го видите по-добре. Може да сте го виждали по клипчетата на Craftleaf. Тя има такъв комплект. И така да го разгледаме. Комплектът ми, съдържанието му е много малко, за съжаление. Не е никак голямо. Ето. Ето тук държа ластичетата. Той ми е за спешни случаи, защото исках другия комплект. Ето, вижте да видите, имат марка. Не искам да се фукам, но има марка. Ето. И ето тук да оригинал. И на испански. От Испания ми е. Така. Нека да разгледаме от този комплект станчето. Той е различно от другите. Ето. Ще направим после справка. Да ви покажа, нека и другия комплект. Той е с кутийки. Аз такъв исках, за да мога да си пробирам неща. Нека да го отворим. Тук съм се писала разни неща. Ето тук. Той съдържа разни неща, как да направиш. Как да си направиш една такава кривина. Тя е много проста и аз се чудя, защо даже дават такива лесни неща. Примерно могат да дадат духчета, но чудя се какво са тези чертежи, но може би някой ден ще разбера. И така, ще се чудим после. Сега да покажа от ето този комплект кукичката. Ето. Тя е метална. Метална, с такава дръжка. Ето. Ето това маха на станчето. Ето. Чакайте. Ето така и маха това, за да се разглаби, да се поставя по различни начини. Показах ви кукичката. С тия кукички вие всички ги знаете, но не знаете, че са едни от обикновените. Обаче, те не са просто и такива кукички. Това отзад. Това. Ето, той е за махане на готовите неща от станчето. Ето да видите как да даде пас. Ето. Разбирате ли? Дано да разбирате. Сега ще ви покажа от ето този комплект, другото станче. Той изглежда почти същото като другото, обаче не е изобщо не е същото. Много е различно. Ето. Да ги сравним. Ето това е от Испания, това и е леко щупено. Не се вижда, но то не е проблемно. Ето тук е щупено. Не се вижда много добре. Така. Ето. Да видите разликата колко е голяма. И тези са малко по-чупливи, но за мен изобщо не ме касае. Ето този комплект също получих и едно такова инструмент. Тък му си бях загубила моето от този комплект. Така, да преминем към тези нещата вътре. Аз съм си сложила тук кукички. Ето тези такива кукички. Някои си бяха тук, а други не. Ето това са маниста. Чакайте, с кукчета. С бъкчички. Има и друг вид маниста. Те са
просто кръгли с различни цветове. А има и още едни маниста, които са с формички. Ето така, имаше и едни кръгли, обаче тях ги загубих, може би. Мисля, че са вътре, но нямам време да ги търся. Това са гумените ластичета. Има такъв по-къдрев вид. Чакайте. Къдрев. Ето да видите, може би ще видите най-добре на... Чакайте, че много съжалявам, обаче просто не ми е удобно. Ето, като купана, даже така не се вижда, а другите са гладки. Ето да видите разликата. Виждате ли ето това как е по-къдрав? Това е разликата. Да преминем на нещата, само да прибера, или хайде после ще прибирам, които са правилата ми на ластичета. Едното не е много хубаво. Горе-долу хубаво, не хубаво, не знам. Едно бананче. Дано да ви харесва. И 2 черешки. Ето. 2 черешки и едно бананче, но има и още. Да отворим кутията. Ето това е едно духче. 3D духче. Ето тук горе, ето тук главата му. Пълна с памук, а долу не. Ето това е неговата пионка. Тя се маха, могат да си правят и други. Това са му ръцете. Пребейте! Това е на Фейсбук. На какво прилича по-скоро? Ако сте казали иконката на Фейсбук, такова е. Ето я. Не прилича много, но ако на мен ми харесва, това е най-важно. Това е ръкавица. Но не е много хубаво. Това е малко. Ето тук горе. Ето това е Кока-Кола. Ето е, тук е направено. Тук не се скъсаха ластика, но нищо. И така, ето това е друга кривина. И последно, тази гривна ми се получи. Така ми се получи, дантела се наричам. Така, после ще правя. И това беше колекцията. Моля да харесвате и да гледате, ако ще имам и други клипове. Чао от мен!